3 лока. Да, и аз така с 3 рога, само че третия последствие го дигнах. Ама за Расо Беличкинга няма как. Нямам време, е това геройче ми е добре, влизам, цъкам си Ферал. Ферал би имал, не? Да, само ти приста, ако искаш. Евентуално едно в едно, чакам Ферала. Отварям глас. Ферал ще му отвори, навероятно, да знаеш. Може да го сапна, ако реши да отвори всеки момент. Взимам от това, взимам от бъфа. Фирсъм. Фирна вече, това е много хубаво. Да, ще му отварят мен, да знаеш. Добре, отварям дирекшън на Ферала и даваме ЦЦ на приста. Чай да не ме диспелне. Фак, диспелнаме. Остана без маната. Да, той чака мен по-скоро. Сега ще го убива. Само ли отпреде. Отварям там, да знаеш. Давай, давай. Ковам го, ковам ти го. Директно, директно. Санс? Кок? Биваш ли го? Да, да. Найс. Това е фу. А, аз го надотих. Демиш. Чипшот кидни фу. Демиш. Няма проблеми. Ще игра стън след твоя. А, ти игра кидни. Чай сега, че миналата игра с Сакуба са ли игра миналата или... Не, с това бех. Аз нали това ти пишех, че това е фирна. И аз тръгнах да те гони зарената с мишката, да те кликна да те диспел на врата, защото те не имах на... Аз нали на макро, не съм на Mouse Over, аз съм на... Да, на да, Bind. И такъв ти, че с мишката цъкам, такъв не мога да кликна, човек. Нали, то може и на партито, но е сега тихо. То на момента, като стане и... Е, не, не, so, всичко е... Кое е таргета, 1, 2, 3, 1, 2, 3, всичко пак. Трябва да е такъв човек, за да си дам по-мален аз. С тия работи. Поставя иска само ролова е копа. Вада го май. Правя два бандажа и свършихме бандажите копа. Това не е сериозно. Оп, идва сапсен. Взех му Fear Warda, не го рога. Найс. Сега ще му играя Fear на попа. Сега ще портна. А не, не, не. Ковен. Убивам го. Убивам го. Мъртв е, да. Само Corruption трябваше да забавиш, че точно да рога, че си изхъбих енергията там. Ааа, окей. 2.5 копа, просто разве, защото нямаше просто как да качиш повече. Да. Кой? Дори да е ли лока, просто сокува. Лока ли добре, ма? Сапни лока. Лока, бър. Добре, отварям с денстик направо. Нещо за дори да имаш? Не, убивам 5 аз. Добре, аз ще дам блайнд на друида. Блайнд, не, блайнд на лока всъщност. И колко тук, хелстон се. Аз съм в циклон. Ще сапна лока, окей. Okay. Нямам бандаж, да бандаж, иначе. Няма проблем, аз имам. Дай нещо на другия само, да никога. Фирам го. Стълно го. Фирам го. Давай. Барски. Направо мога го отварям. Готов си? Давай. Игра бенш. Играй. Това трябваше така от самото начало да го направиш. Shadow Fury директно, дори да с Fear, за да стартираш. Видях, че се сукува, затова трябва да е... Те нали са много умират с 2 удара. Имаш някакви бандажи между другото, търсиш? Основно това ти игра, да. То рога май това му е биса в момента. Като цяло да, няма какво друго. То сезон няма какво друго, да. Не, елементо. Просто да някакви работи, ама убиваме елементо, лок така бай. То елементо ще го убиваме ли за... Гледай, остави го да съм на 5, убиваме елемента, а направо го изяждаме. Готов? Дай. Не мога да сапна това уби. Добре, аз поиграй 5-та. Венеш койо, отпавям лока. Порта се. Ще може си? Само на нов 5, да. Иду. Това на каст. Добре. Дота това. На каст шамана. Много зле, давай да го убиваме, защото аз съм дъгър. Ще клон са шамана, клон шамана. Не спелно те. Убивам, хелстон. Давай, преди добро.
Не спивам те. Пак, като можеш, на кулдаун. Кикне ме, кикне ме, кикне ме. Няма проблем. Не лакаме, не лакаме. Давай. Спивам. Не, фанат. Фанаш. Дем. Ааа, лошо. Как ти посали фон на... Диспланат има някои от темите. Аз мисля, че ще го убия то. Той сега ще долу не ме убие. Не си ги губил тия, барманче. Хм? Не си ги губил тия. Абе, мога ме изненада. Абе, кипят ли бе, брат? Виж го, той е шейква бе, брат. Как ще изненада? Интересно ми, защо съм по-бърз от него. Хелстон. Цъкна Хелстон тук. Той ли? Теремър обаче, да, той. Има, ама аз ще го слома и... Хекса на касти, мисля, че го убия тук. Тотема, да бе? Ааа, лошо. Няма Теремър обаче. Сега фиора ще ти е фул с Шаро Фюри. Ааа, фана. Айде, умирай, брат. Трейнсъл. Айде. Айде, найс. Good one. Никса. Сме станал 100 години и не е толкова време игра. Ау, лошо. Това е моето любимо, ако е Feral Rock. Аз съм царен на това. Къде има ти да потава? Ау. Стиски, аз ще върху тебе. Оп. Оп, ето го. Как паднах? Няма да е. Той е това припичко да си. Давай, ва. Байнт фул му дам. Найс. Чипсът, ако трябвате байнт. Байнт. Ай, убивам го, направо с кой му да. Не е бето. Не е бето. Е, там ти го слово. Не е бето. Бре, бе, маняк. Едно доче и да свърши играта. Веса. А, мислих, че ще го удара с... Шел Фюрито, а ме удари през стената. Попитай барма на нова рубрика. Дигнахме 2K за едините. Ау. И той след това ме избусти. Смена си. Тия не знам какво... Сапна ме тоя иначе. Това беше много такова... Как ти кажа, особено Шадо Фюри. Той се върна, аз го видях, че се върна. Петър, шо не го фана? Отварям го тук, защото ти умираш. И се опитвам да го убия, при той да убие теб. Кола на такова го, брат. Давай, денс, нищо. Такива експерименти... По някой път не съм много печеливши, да знаеш. Знам, но го видях, че се върна затова. Тръгна напред и анимацията се... Назад се върна към мейджа. Стар си, бейтваш се от такива глупости, подявали. Нещо барма на лошата? Не, защото той тръгна напред, брат, а затова... Мисля, че го изкарам. Йо, човек, не това е много. Аз се обърках с Dragon Fire, извинявай. Black Devil беше само PvP. Да. Трябва да сапнеш Warrior-а тук. Сапнам ти, ма. Саш иска да ме фане обаче, ето го. Отварям чипшот кини на Warrior-а тук, да избягаш, нямаш такова... Бягам. Отварям на тоя чипшот, да го... Много демич му прав. Още и чипшот. Сайна съм го? Да. Ще бълване. Добре. Стоя... Трикътвам го Том Фиер. Горе съм. Добре, найс, харесвам и да стелтвам. Убивам Паладина, нали? Само да кампърна. Да. Или може вече и Warrior-а да убивам. Как ме фана, копале? Тизам, нямам проблем. Кувам го. Скачам и надолу. Чипшот, уби го. Воу. Хирам палата. Когато портнеш горе. След 10. Добре, трябва да се портнеш горе, когато можеш. И убиваме Паладина, окей? Добре, бандажвам се. 5 секунди. Добре, дам галч на Паладина, дам сега. 3, 2, 1. Стой. Ааа, пробакс. Давай, готов, Блайн да мори на сега. Давай. Дай, фира. Давай, сега умира. Кини пул. Ще го сам. Нюк. Ебат сетъпа, за милиони. Ама не ще шумали. Словам го. Имам хелстон спокойно. Слова. Сетъп за милиони. А, как си хилам да... Ей, точно мудри през стената, бе. Е, знам, става. Айде. Това е за YouTube канала, брат. Айде, дяде. Виждам.
Ти си му си вик, какви си тия наркомани от мен. Много тега ви развалюща на джон ти половина, така да е. Пак гангста, гангста шит. Сам ти говоря, о не, гангс. Ще се оправиш ли? Ми да, вече, ти ще се оправиш. Да, добре съм, добре съм. Тялчен той, дай да пи по-дина. Каствам, каствам. Само да не ме лусна. Няма, няма, киди. Бълна, бълна, фирм ти горе. Добре. Шалкона, като да чарна шалкона. Ела, добре. Мисля, че го убият он. Ми стами шал фюрти, бата. Чип шал му го. Идам, кидни, кидни, кидни. Шалкона, палата, колна палата. Добре. Не спевам бъбъл. Кот, кот, давай, да. Волна. Фирм го, фирм. Аз се ресетна клин, аз се ресетна клин. Фирм палата. Добре, ако тринкетне... Трин... Убивам по-отине, имаме днес скоро. Имам планите са лориера, ама не, няма, трябва да форсваме тринкет на лориера. Добре, знаеш какво, убиваме лориера, убиваме лориера. Добре, качвам се горе. Да, да, да. Сапам по-отина, ако мога. Сапам по-отина, сапам по-отина, давай лориера, сега, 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 дай. Сега. Имам планите са по-отина, бой. Де ще правя? Дизам, дизам, дизам. Найс, бе машина, о. Или може да би така това. Не, Хънтъра брат го убил. Хънтъра го убил, го убил, го убил. Хънтъра е мъртв. Убили го? Да. Първи демидж просто, окей? Okay? Добре, само че... Само съм го. Кикнат гаргата. Кикнат гаргата. Гаргата е кикната. Първи демидж, колкото можеш. Ще го убиеш ли? Да, да. Изи, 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 изи. Дай ми се, какво ще ни се падне от рулетката. Копеле, ти баш се. Е, бито. Давай, шамана, бе, аз знам. Ще можем ли? Ми, не знам, май не, ама... Добре, ай по-одина ще пробваме, сап шамана, каспо. Чай само да сложа тук порталчето. Маунтъп, сапа ми 3, 2, 1, сап. Най. Кауч. Аре бе, кауч, не мога да даме ни час, убивам трема ти си. Фирам шамана. Аре бе. Кейни, ще има бабо тук. Може и да умре направо. Това е плайн тук, сори, сори. Аз го, дотна го, сори. Окей, окей. Той лев на тона. Няма те тя на тоя рейтинг, не бъл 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 брат. То се ден на 200 кръв в един час, бата ти. Не знам какво очакваш да си. На китарата, вас служебата, той ще свири, драги котци, само за вас. На китарата, вас служебата, той ще свири, драги котци, само за вас. На китарата, вас служебата, той ще свири, драги котци, само за вас. На китарата, вас служебата, той ще свири, драги котци, само за вас.
Mm.